Какъв си сладък? О май гад! Защото не си ме виждал. Защото... не приличам на човек. Дайте, бичес! Монстър е! Не! Ей, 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 ей! Защо не си взех честера? О, фак май лайф. Хълцам, не! Май вчера колко време хълцах, беше отврат! Най-ужасното ми хълцане в историята, може би. Хълцах като пълен дебил. Почваме ли с подлата игра? Кога почваме да бутаме, а? Кога почваме да се бутаме? Уу, на първото място е много напечено, бе. Не, бич! Добре. Беги, монстър е пред мен. Рип, чакайте бе, не съм рип. Защо рип? Лор, тук има ли рампи? Нямам никаква идея. Да нямам се дима. Но и да нямам се тая. Защо никой не пише в чата или на мен ми умря чата? Я, момент. О, о, о. Разноглед съм. Ох, не е рипо, аз си рестък туча, фак. Настигам те. Настигам те, монстъре. Усещаш ли? Усещаш ли? Дире как ще прецакам? Дире как ще прецакам? А, ти спя! Нарочно спя! Ти нарочно спя! Мерси, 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 мерси. Бутай, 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 бутай. Обичам да бутат. Съжалявам. Не, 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 не. А така. Хора, съжалявам, че сега не мога да чета, но... първо, че чата ми умря. Второ, че... трябва да бия монстъра. Знаете той колко обичам... обича... да го бия, така че... Леви, дано не се засечем. Ще те прескоча ли мен? Уу! Найс. Ох, ама този пич ме изпревари. Леле, къде отидеме мен? Ох, бутнал съм го някъде. Защо не иска да ми се рефрешне Twitch-а? Чакайте. Без... без да се блъскам. О, рестах си Twitch-а, без да се блъсна. Найс. Започвам да задобрявам в това. Оу, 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 оу. А! Добре, оправи се. Ей, сега да се включи чата. Айде бе, тази обиколка няма ли край? О, няма! Фак. И Сони благодари отново за това, че направи стропала. Надявам се да не съм досаден. Спавете сърца. Аз в момента не мога да ви покажа, защото и двете ми леви ръце са заети да... карам с тази... тара тайка. Мале каква преднина направих само. Човек да не повярва. Аз съм на първо място. О, чакайте, чакайте, че как се заблях, можеш тук да го изпусна този вой. Взех го много дебилно. Плиз, не ме удари, така найс. Ох, няма край. Ще бъде истинско чудо, ако успея да завърша на първа позиция. И ако не се блъсна нито веднъж в следващата обиколка, това ще бъде епик. Здрасти, здрасти на всички, които идвате сега. О май гад! Колко е лесно да караш и да гледаш чата едновременно. Но на мен не ми показа играта, така че... знаете, вие сте ми по-важни. И на второ място да завърша. И DNF да съм! Фак играта! И така... ще си купувам нова катура, ще ми препоръчаш и някоя. Емин... пич. Аз имам мои предпочитания, така че... не мога да ти препоръчам никоя катура. Това си е... до... твое мнение. И сега да ти е удобна и всички други глупости. Не мога да пиша на български, защото свикнах на английски. Плиз, искам да пиша на английски. Пич. Не пиши по-добре. Здрасти, здрасти мен! Много си як. Объркал си се. Ох, настигат ме, не! Не! Количке! Количке! О! Дай газ бе! Напълни се малко! Край не стигнаме. О май гад, взимам и вече от буста. Ще мина от другата страна. А така, за да не ми взимаш от буста. Ама колата ми пак издъхва. Fuck my car. Добър вечер, добър вечер мен. 170 вилъра, what the fuck, хайп. Не се предават. Гледайте, нито веднъж не съм се блъснал и ме настигнаха, вау. Как може така, бе?
Това ме може би най-доброто състезание до сега и ако завърша на... О, фак, тук много се забавих. Леле, остатъчно ще много чекпоинчета. Газ дам газ мен, ама! Нещо не се получава. Турбото на колата май не работи. Аз избрах шиба на кола. Махнете всичко останало. Как успях да взема тази? Всеки път забравям. Така. А, тук сега малко преднина. Мисля, че ще успя да завърша на първа позиция. Сега ще видим. Ох, тук е лесничко. Още 19 чекпоинта само. Уоу! Е, мисля, че ми е в кърпа вързана. Не съм те гледал от една седмица и... Не съм гледал стрима. Еми... Нищо. Това не ти пречи просто да... Не пишеш. Кога е започнал стрима? В 9:30. Чао, ти си на екел... Не, спрете да се препознавате, бе. Уизъс. Начин за преписване госпожата ми е... Оу, фак, чакай, че... Чай първо да завърша на първа позиция. Не! Ок, добре. Гордо пред финиша съм. Кириличка. И, браво, че мисиони в момента да се грижи за чата ми. Мерси! Сърце за теб. Хай! Ще ти го покажа, защото... Имам преднина. Оле боже, та преднина май се стопи. Ужас. Тролфейс. Леле! Настигат ме! О, не! Не, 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 не! Не, за бога! Остават ми само още един чекпоинт! Един чекпоинт! Бай, бай! Мале, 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 мале! Ще говориш из пакта? Не! Искам да си бъда учелник. Защото ако вдигна на пакта, ще трябва вниманието ми към вас да бъде доста ограничено, така че не искам. Искам да си говоря с вас. Но сега е време да... Лад, брат ми, какви ги е добавил? Боже, ще го убия! Какво е това? О май гад, ако завърши, ще бъде хубаво. Леле! И са тези, бе. Оооо! Как аз съм убил? Мале! Трета позиция. Пускам сълза. О, пич, какво правиш, бе? Искам си чекпоинта. Не, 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 не. От един час ли стримаш, мамо? О май гад, аз не знам. Стримам почти един час. Леле, аз да направя нещо без first person. Ай, пичо, аз съм го играл, май. Да. И завърших на първо място тогава. Но сега явно ще се излагам. Лел! Йоло! Ще ходиш и на 2 юли... Всички ще ходиме на 2 юли на пакта една година. Абсолютно всички. Как успявам да ви чета коментарите и да играя, просто това не е истина. Ау, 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 не, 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 е, тука вече си заминах. Доброто, брат. Колко ръки си изпил от сутринта? Що ми казваш добро утро? Тук е на късмет, не, не, не на късмет. Просто аз съм ретард сега. Оле боже, хора, ще ми извините, но сега не мога да чета, защото... Гледайте какво става. Ще завърша втори, не! Дани ще е ли на срещата? Да, абсолютно всички ще бъдат на срещата, как да ви го кажа по по-прост начин. Къде ще ходите на 2 юли? Национална среща, може би? Пич, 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 мръдни, мръдни, мръдни. Съжалявам. Не исках с грубости, но...
се наложи. Аз съм на първо място, кога? Как? Защо? Уау. Някой друг има ли лак като мен? Оп, нямам идея. Здрасти, здравейте на всички, които идвате сега. И трябва да ви кажа финиш лайн обаче. Съжалявам. Финиш лайн, бичес! Трябваше да те бутна нарочно.